Здравейте, днес ще разгледаме един нов продукт, а именно активни антифони за максимална сигурност и опазване на слуха на американската фирма Walkers, моделът е XL Bluetooth, които са нов продукт на пазара, изключително добро изпълнение от силикон, който позволява добре уплътняване на ушната мида. Активните антифони сработват изключително бързо, независимо от това какъв калибър използваме. Позволяват да се свързва с мобилен телефон или таблет, да приемат разговори, както и да се добавят радиостанции на същата марка, така че да бъдат в максимална комуникация с други устройства. Кое е интересното при тези антифони? Имаме няколко бутона, с които се управляват. Както виждате, от дясната страна имаме бутон за включване, увеличаване, намаляване, включване и изключване на разговорите. Имаме няколко микрофона, които са от двете страни. По този начин звукът достига до ухото много чисто, правилно и лесно мога да определиме посоката, от която идва. Предната страна са бутоните, с които активираме средното бутонче, задържаме, активираме Bluetooth мода. По този начин устройството се свързва с вашия телефон. По време на изстрел, по време на стрелба, може да приемате разговори, увеличавате, намалявате. Изключително добър профил, Slim, който обхваща перфектно вашето ухо, може да се регулира височината, така че да бъде удобна за абсолютно всички видове стрелци и ловци. Много надежден, бърз като реакция антифон, който по никакъв начин не застрашава вашия слух. До момента сме пробвали Peltor, всякакви разновидности, 3M, моделите, които са от най-висок клас. До момента това, което установяваме, че при Walkers наистина са наблегнали на чистия звук, който достига до вас. Високото сработване дори при затваряне на болт. Правихме експеримент на стрелбището, заключваме болта на оръжието, дори заключването на самия болт сработи и антифоните предпазиха нашия слух. Автоматичното регулиране на микрофоните позволяват лесно да се ползват както на открито, така и на закрито. Изключително лесно и бързо, когато има вятър, звукът се редуцира, по този начин не го чуваме и не ни дразни. Имаме в комплекта две батерийки, които са модел 3xA. От лявата страна се намират отделението с едни такива антифони, спокойно може да издържи при автоматично включена функция да се изключват няколко месеца. Ако се забравят, уредът има функция, с която следи това нещо и по този начин бързо и лесно влиза в сейф мод и се само изключват. Много приятен материал, много добре пасващ на абсолютно всяка глава и ухо. За момента това е може би един от най-сполучливите активни антифони, които съм виждал на една доста прилична цена. Като цяло несравним продукт с голям потенциал да бъде един от най-атрактивните към днешна дата на нашия пазар. Благодаря ви!